Уважаеми скъпи изложители, приятели на Балканското вино, добре дошли на 13-тият Балкански винен фестивал. Господ е благосклонен, за сега ни вали, но ние знаем, че дори да вали, настроението винаги е на максимум и ще бъдем 3 дни тук с прекрасните вина от България, Гърция, Косово, Северна Македония, Румъния и всички други балкански държави. Изключително съм щастлива да представя тук някои от нашите видни гости, които освен гости са и много големи приятели на Балканското вино и на Балканския винен фестивал, които ни помагат през годините. Ще започна от господина до мен, Бронислав Денев, който беше търговско аташе в Румъния и в Молдова и благодарение на който много така често, когато възникнат проблеми с мострите за конкурса, той ни помага. Така че, господин Денев, моля, заповядайте да кажете нещо. Здравейте на всички приятели и изложители. Здравейте на всички гости, дегустатори. Както госпожа Нифарло каза, аз мисля, че тя вечерва с Господ и зарема дъжд все още. И надявам се да няма. Благодаря за поканата и благодаря за възможността отново да бъдем заедно. Надявам се в тези 3 дни да усетите от удоволствието да изпиете чаша вино и да бъдете щастливи, че може да усетите от удоволствието, което ще изпитате. Желая на всички успех, на производителите да покажат себе си, а на тези, които ще опитат тяхното вино, да бъдат щастливи и да го купуват. На здраве на всички! На здраве, благодарим! И сега ще дам думата и на Катето, моята скъпа приятелка и колежка от университета, Екатерина Петрова, която е учител в професионалната гимназия по туризъм и всяка година, благодарение на нея, ние имаме прекрасен сервис тук на терен. Кате, много ти благодаря. Заповядай и за твоето приветствие. Здравейте, аз също искам да благодаря първо на Галина, защото тя е създателя на това прекрасно преживяване, балканските вина. Тя обедини всички балкански държави и това е нещо много хубаво. Тая инициатива наистина е прекрасна. Нас не сплотява всичко това. Ние сме много единни. Балканите са нещо, което света трябва да чуе и научи. И когато сме обединени, сме по-силни и се отличаваме. Наистина може да се каже, че мисля, че сме на 5-то или 6-то място по производство на вино общо балканската общност след великите сили там, Франция, Испания, Италия, които всички знаем и Щатите. Това, което мога да кажа е, че наистина между нас има общо древната ни култура, защото ние сме най-древните държави, които правят вино от край време, от както свят светува, както се казва. И дори вече сме забелязани на световния пазар. Последно в книгата на Каролайн Гилби тя казва, че балканските вина са една все още неоткрита територия във винения свят. И ние трябва да се гордеем с тях, да си ги пиеме и да си ги уважаваме, за да могат и в света да ни забележат и да ни уважават. На здраве с балканско вино! Благодаря, Кате! And now I'd like to give the floor to our guest from Canada. So Jill, Jill and her husband Dave came from Canada, but I'll give the speech to her. Please, Jill. Thank you, Galina. This is the second year in a row that Galina has invited us to Bulgaria to try some wines. And we are especially grateful for all of the friends we've made over the last 2 wine festivals, how fabulous the wine is, and how hospitable Bulgaria is. Thank you, Galina. Thank you so much. And some of the wines are already in Canada market, yes. Which is really great. And и сега може би да кажем на здраве на много балкански езици. Аз ще избера да кажа Ямас, Норок. На здраве. Норок. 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 Cheers. И нека Балканския винен фестивал бъде открит. Забавлявайте се и така 3 дни. На здраве.